Военната журналистика си има своята специфика. Най-малкото, което е, поне мога да направя разлика между гаубица и оръдие. Смея да твърдя, че доста от хората, с които съм учил, успешно се развиха в различни браншове на нашия живот. В Румно попаднах поради две простички причини. Първо, че очевидно съм отговарял на някакви техни качества, като, ако щете, даже като даност на съзнанието на мозъка. Това е едното. И второто, знаех чужди езици. Милен Вълков е завършил средното военно Суворовско училище в Москва с общ успех, отличен 6, и Висшето народно военно политическо училище в Львов с общ успех, много добър 5. През 1978 година, след сериозно проучване, проверка и проведена беседа, Комисията за приемане на офицери в системата на разузнавателното управление на Генералния щаб предлага Вълков като кандидат за оперативен работник в системата на военното разузнаване. За целта той завършва двугодишен курс на школа за подготовка на кадри към разузнавателното управление на Генералния щаб. В решението е записано Вълков да специализира по направление Турция и да изучава турски език. Искам да подчертая, че съм работил в стратегическото военно разузнаване и никога предмет на моето изучаване не са били отделни личности и техните проблеми. За мен приоритет и задачи са били стратегическите проблеми от гледна точка на националната сигурност на България. Първо, Румно няма такъв термин. Румно това е абревиатура, която използват органите на МВР по отношение на тази служба. Има разузнавателно управление на Генералния щаб. Не случайно визирам това, защото разузнавателното управление на Генералния щаб, той е получавало своите задачи винаги от Генералния щаб. Тук няма идеологеми. Държавна сигурност, с цялото ми уважение, сигурно и там са работили много достойни хора, с цялото ми уважение, но Държавна сигурност си е получавала задачите от самата си държава и от партията, която в тези години беше партия държава. Докато задачите на Генералния щаб на Българската народна армия тогава, ерго Българските въоръжени сили сега, те са толкова ясни и конкретни, че няма как да бъдат препитани едното с другото. При легендирането Вълков скрива принадлежността си към армията и разузнавателното управление на Генералния щаб. Легендата се обезпечава с редови граждански документи и паспорт, които се издават от отдел кадри. Така на въпроса къде работи Вълков следва да отговаря, че е назначен на работа в Комитета за култура в новосформираната група 1300 години българска държава. Оглавяван, впрочем, от щатния служител на Първо главно управление на Държавна сигурност Тодор Ибаров. Според легендата, Вълков работи в Комитета за култура от септември 1977 до май 1980 година. Първата задача, която ми се възложи, за да разберете, че има разлика между един орган и друг орган, една служба и друга служба. Първата ми задача беше, аз бях в групата, т.е. двама души бяхме, първите чуждестранни журналисти, които посетихме Афганистан след съветското нахлуване 79-та година. Моята задача беше
да споделя. В журналистиката съществува един термин off the record. Този термин не е измислен случайно. Арабският синоним на този термин, ще ви разкажа как. При едно от интервютата ми с доста изявен арабски деятел, мога да спомена името му, даже става въпрос за Ясер Арафат, когато аз правих интервю с него, той каза: а това го сподели с твои приятели. Това е арабският термин на off the record. Арабски език е по-литературен и затова се изразяват по-ефемистично. Започнах работа в справочна редакция на Българската телеграфна агенция, в международния отдел, където всъщност отговаря за така наречените развиващи държави. Държавите от третия свят. По-късно, след 6 месеца, се ме прехвърлиха в международна информация на БТА, където работих до 86-та година, прощавайте. И от 86-та година до 91-та година бях кореспондент на БТА в Кайро, в Египет, от държавите, с които аз се занимавам. По време на задграничния си престой в Египет, Вълков работи под псевдонима Жеков. В процеса на изучаване на обстановката, той трябва да издирва места за срещи и тайници с оглед на бъдещото организиране на агентурни връзки. Вижданията на Центъра за водене на разузнавателна работа от позициите на разузнавателно отделение Кайро са, че основният способ е агентурният. Но Центърът не поставя на Вълков задачи, изискващи затваряне на цикъла на вербовъчния процес. Поставят ви се задачи за изграждане на доверени връзки и създаване на вербовъчна база, без да провеждате завършващи мероприятия по вербовка на агенти, за което причините са понятни. Вербовките ще бъдат извършвани от други оперативни работници. След това при завръщането ми от Кайро, известно много кратко време, няколко месеца, бях в международна информация. 91-2 година бяха много интересни. Аз пожелал да отида във вътрешна информация. Колегата Иво Инджев ме прехвърли във вътрешна информация. И там бях до февруари 95-та година. В обобщената оценка за работата на оперативен работник Жеков, изготвена от неговия резидент в Кайро, е записано, че е изготвил общо 52 информационни документа, оценени като представляващи интерес с около 50% използваемост. Добиваната от Жеков информация има преди всичко политически характер и подпомага изясняването на военно-политическата обстановка в Египет, Судан, Либия и отношенията в Арабската лига и други регионални организации. По отношение на организационните задачи, оценката за работата на Милен Вълков е неудовлетворителна. Основните причини за слабите резултати по изграждане на вербовъчна база с цел последваща вербовка на основни и спомагателни агенти имат субективен характер. В Египет в периода 1986-1990 година Вълков е изградил две доверени връзки – Гедит и Нетин, и е изготвил предложение за изучаване на едно представляващо интерес лице – Етин, с качества и възможности за доверено лице. Осъществил е и насочване към лице с първоначален оперативен интерес по Турция. В февруари 1995 година се явих на един конкурс за изграждане на Центъра за връзки с обществеността към Народното събрание. Очевидно хората са преценили, спечели го този конкурс и бях завеждащ пред Центъра на Народното събрание. До юни, 17 юни, мисля, че беше 95-та година, когато почина тогавашния генерален директор на БТА, Стефан Господинов, моя уважаван колега. Така иначе излезе моето име, предложих им и 2 години бях генерален директор на БТА.
Не знам дали официално съм снет от отчет, но 1997 година по собствено желание аз подадох молба за напускане. Не знам дали един отговор кореспондира с другия, но това е самата истина. Превощна редакция на БТА, това не е чистата класическа картотека. Там се събират всякакви материали, включително и по 20, 30, по 200 и 300 страници. И той всъщност основната му работа е да анализира, да чете и да анализира. Си е получавал задачите и е черпил обща политическа информация за процесите в дадено общество. Докато процесите в това общество никога не са били предмет на третиране от страна на Генералния щаб на Българската армия. Генералния щаб на Българската армия се е занимавал с територии, с поделения, но никога човека, процеса, не е стоял като предмет на неговите задачи. Това е разликата според мен. Само мисля, че една или две години в началото на 50-те, в тогавашните умни, в кавички, глави на българските политически дейци, щъкнала идеята да обединят Държавна сигурност и разузнавателно управление. След много кратък период, включително другарите, които са ги съветвали от тогавашния съвет, ми кажа, че това е пълна глупост. Просто задачите и функциите са различни. И по тази причина разузнавателно управление никога не е било структура на Държавна сигурност. Освен този период, за който говоря, началото на 50-те години, когато от Съветския съюз идва интифата, ако смея така да се жаза, да престанат с тази глупост. През 1958 година, предвид узаконяването на цялостната агентурно-разузнавателна дейност, на разузнавателно управление на Генералния щаб, на Министерство на народната отбрана, Политбюро на Централния комитет на БКП издава постановление относно задачите и организацията на работа на военното разузнаване и разпореждане относно уреждане положението на нелегалните разузнавачи, изпращани в чужбина. Задачите са организиране на легални и нелегални резидентури зад граница, привличане на разузнавателна работа, подготвяне и изпращане за нелегална дейност на български и чужди граждани, създаване на агентурно-оперативни пунктове и конспиративни квартири на територията на България, подготвяне на лични задгранични документи, необходими за легализиране на разузнавачи зад граница, да привлича за секретни сътрудници, командировани в капиталистически страни, работници на Министерство на външните работи, Министерството на търговията, БТА и други ведомства, за ползване възможностите на тези работници за разрешаване на разузнавателни задачи. Доколко съм се отчитал пред партията или пред главно политическо управление за свършената моя работа. Никога при живота си аз не съм се отчитал пред тези органи. Пред преките началници за свършена задача на базата на това, което преди малко казах. Из партийната характеристика на другаря Милен Вълков, член на БКП, в 625-та първична партийна организация на БКП, има солидна марксистско-ленинистка подготовка и правилно изграден марксистско-ленинистки мироглед. Отличава се с висока идейна убеденост и правилно отношение към политиката на БКП. Обикновено, като се говори за разузнаване, се поставя въпроса, вербувал ли съм хора. Не, никога не съм вербувал. Никога това не е стояло задача пред мен. Никога, казах и преди малко, основната ми задача са били процесите. С вербуване на хора сигурно са занимавали. Но не и аз. Не знам в какъв щат съм бил до 97-ма година, но до 97-ма година аз си работих и знаех, че съм част от щатния състав на разузнавателно управление. Не съм подвел и президента. Към момента на постъпването аз съм си попълнил документите и ще искам разрешение да и публикувам тези документи.
Досието на Ахмед Доган е едно изключително обемно по съдържание досие. То е над 1000 страници, събрани в 10 тома, плюс няколко тома от следствието срещу него, което е през 85-та година. Съдържа 3 агентурни имена, плюс една разработка срещу самия Доган, наречена изменник. Агентурните имена, които са по-широко известни, това са Ангелов, Сергей и Сава. Използване по разработването на турския контингент в Българската народна армия строителни войски, Висшия педагогически институт Шумен, Софийския университет Климент Охридски и по месторождение, в резултат на което са възникнали ДОП Фанатик и ДОП Черногледи. Активно е работил по конкретни обекти на разработка на трето управление ДС Лидера и Хитрия и на шесто управление ДС Фанатик. Използване да оказва влияние на лица от турски произход, вследствие на което едно от тях е привлечено към сътрудничество с органите на ДС, агент Селчук. Разработвал е теми по въпроси, касаещи турския национализъм и верски фанатизъм на българските граждани от турски произход. След като човек прочете досието на Доган, придобива много по-дълбока представа за лидера на ДПС. Това може би трябваше да стане преди 18-19 години, за да бъде ясно с какъв човек си имаме работа. И тук не става въпрос за политически пристрастия или за това дали той е добър или лош, дали е бил полезен на прехода или е бил вреден за него. Става въпрос за това, че имаме един човек, който от 20 години е обществена фигура и за него не се знае нищо. Ангелов е работил за военното контрразузнаване от 74-та до 76-та година, след което е прехвърлен в Варна към управлението, окръжното управление на МВР и Държавна сигурност. И след това в София той сам си избира Сава. Всъщност това е единствения псевдоним, който той си избира. Тогава е студент в София и се готви усилено за кариера на разузнавач. Доган е роден в изключително бедно семейство, в изключително бедна среда и така е много интересно, че той на 16 години като ученик в стъкларския техникум в село Белослав открива, че има изключителен интерес към философията, започва да се самоподготвя, да изучава Маркс, за да се стигне до момента, в който негов водещ офицер във Варна пише в характеристиката си за Доган, че той почти из основи познава марксизма. Това е човек, който не е учил по никакъв друг начин, който се е самоподготвил, което говори за едни изключителни качества. Интерес на истината, него го следят до 91-а. Има доклади, има един доклад от една конференция в Париж, където той е току-що освободен от затвора, заедно с Кошлуков си говорят и Кошлуков казва, тук е пълно с ченгета. И това е описано в тези документи. Това е 91-а година. Няма значение дали те са проектирали на политическата кариера на Доган. Тя е факт и тя не е станала без помощта на Държавна сигурност. Трябва да бъде ясно, че всичко, което е правил Ахмед Доган
от както е вербуван за Държавна сигурност през 1974 до 1985 година, когато всъщност е осъден за противодържавна дейност, е свързано с кариерата му на разузнавач. Това е и доктората му по философия, това е и бакалавърската му степен по философия. Изобщо това е един параван, който може да му позволи да бъде изведен в Западна Европа или в Америка на специализация, където да бъде внедрен и да работи за Държавна сигурност. Най-долнопробните, с извинение, доноси Доган прави в казармата. Може би там има най-голяма почва за това, защото там не стават сериозни неща. Там един агент може да пише основно за това какво някой е казал за БКП, какво мисли по линията, в която Доган работи с българските турци, дали иска да се пресели в Турция, дали мечтае за Турция и така нататък. Периода Ангелов е период на по-скоро на проверка от страна на Държавна сигурност. Дали този човек има качествата да бъде агент или пък може да си остане един обикновен сътрудник, който да се занимава с така елементарни доноси. Тая проверка е очевидно издържана. След това идва периода Сергей, който е подготовката, същинската подготовка на Доган за работата на разузнавача. И периода Сава, който вече трябва да го превърне в разузнавач и да бъде изведен в чужбина. Ролята на Държавна сигурност в живота на Доган е изключително голяма. По негови думи, писани в досието му, той казва на водещия си офицер: вие сте моето семейство, моето истинско семейство. Не мога да си представя живота си без вас. И това действително е така, защото поради изключително бедния си происход и липсата на истински възможности да реализира качествата си в едно общество, в което не се гледа, така общо казано, с добро око на гражданите от турски происход. Той впряга именно този си происход, именно на пръв поглед този си недостатък за онази система и го превръща в качество, в още едно качество. Той е турчин, който е абсолютно съгласен да работи за ДС по линия на турския национализъм и по линия на българските турци. Много е интересно как ДС проектира бъдещето на агентите си и то на перспективните си агенти. Още през 1979 година е съставен план за развитието на Доган като агент на Държавна сигурност. Като този план предвижда три пътя на развитие на Доган. Единият път е той да завърши философия и да бъде изпратен на специализация в Западна Европа или Америка и под формата на тази специализация да бъде внедрен сред турски общности в държавата, в която ще бъде изпратен. Втория вариант за него е да бъде изпратен да учи духовно образование в Либия или в друга арабска държава, след което, когато се върне в България, да оглави мюсюлманската общност. С по-прости думи, да стане главен мюфтия на мюсюлманите и техен духовен водач. Това е една интересна история за
това как той кандидатства философия, получава 4,50 на изпита по български и го скъсват на изпита по история, като водещите му офицери от Варна му преподават и уроци. Но той не успява да издържи изпита, странно, тъй като той е доста подготвен. Не е в никакъв случай, може би, бил притеснен или някакви други причини. След това водещите му офицери го уреждат да запише в Шумен и това се случва чак декември месец по техни начини, които са описани в досието. След което той изкарва 2 години в педагогическия институт в Шумен, българска филология, и с усилията на държавна сигурност, това са наистина много сериозни усилия, е прехвърлен от Шумен в София, в философския факултет, специалност философия. Отношенията между Ахмед Доган и водещите му офицери са като много често напомнят отношенията между баща и син. Неговите водещи офицери го обичат. И той има много лично отношение към тях. Техните разговори и беседи стигат понякога до много лични изповеди. Те се грижат за него. Третия път за Доган, който говори за едно изключително доверие от страна на държавна сигурност към него, това е да бъде изведен от България в Турция под формата на изселване, след което да се запише в турска политическа партия и да бъде внедрен в най-високите етажи на турския политически елит, откъдето да работи за държавна сигурност. Тези хора са му имали абсолютно доверие и то не е напразно. Той е проверяван многократно от държавна сигурност. Провокиране е да изменим една история с едно писмо на турски, изпратено от ДСЕВ, които се представят за турски журналист, който иска да се срещне с Доган, за да му проверят реакциите. Доган буквално след 20 минути се обажда в държавна сигурност и казва: получих писмо на турски, вероятно иска да ме вербуват за турските служби. Той не знае, че това е нагласено. Документите, които ми бяха предоставени от комисията по досиетата, не могат да бъдат категорични за това, че ДПС е създадено от държавна сигурност.